Estou blitz em cima, estão fora. Mas foi isso que estava, que porra, espera. Ou está na grupo, estou com o chat. E no Mitchell. Até. Не убивайте хайкюти. И Мегайра не убивайте. Късна работа. Ники, много ти брънчи микрофона, но... Това ще се нервирах и бях един шут на компютъра и нещо съм пребал. Стъпнете се на квадрата, за да не летите. Къдва нов бакне. Преминах през стената направо. Лол. Още там хвада с тоя сфера, където. Ало, е какво става? Защо не падат никакви, никакви мантове, човек? Ста, брат. Сигурно, защото може да си яздиш нормалния мант вътре. Право ли някой? Е, ти много изтрой. Само то, който от Deluxe Edition, само него може да яздиш вътре. Така, сега. В кафрет ли тръпихме тея? Първо умираш и скула, нали? Първо умираш и... Скула. Три. Обмислям вариант да видя какво ще ни трябва. Гледам лута, брат. Окей. Да, изи лей да го правим. Ай, принцесата ще е последна. Служете му при танка, където ще танква подед фирма да му слагам тремор. Да, и ще шаманче в групата слага треморче. А, така. Аз ще танквам Хикс, Фарунт. Не, чакай, той фарунт не е. Блекмор да е на скъл. Добре. И... Какво остана? Флажгър на... Дайте ми шаман. А, къде го танквам синото? Група 7. С шаман си. Монка ти с Блекмор. Окей. Ей, тука, виж. Алекс. Добре. Дупката, бе. Шаманите, Тремор, Poison Cleansing и... Poison Cleansing-а мога да го пускате точно в момента, в който лепне Poison-а, за да мога да изпълните веднага. Е, че трябва да изчакате да пулсне. А тук всеки, който има Remove Poison, да го играе. Пулвам. Мират Skull Higgs квадрат. Принцесата... Квадрата хилва, интерпътвайте го, моля. Мишо е с вас тент. Тенка, отивай на синьо, да интерпътваш. То фир може да диспелва, между другото, само да споделя. Poison по един. Супер много по един. Flash Girl, Righteous Fury. Тя ме фирма. Righteous Fury ли ти е диспел? Сега Хикс. По един ти давайте чистете. Фир само. Кримал тръп. Комбат ресам. Комбат ресам, Пенчо. Не умрях. Някой да вземе квадрата. Не мора комбат рес на това на Пароксимус. Не мора. Пенчо, умети хайкът. Готово. Сега, ако... Не мога, някой да ма комбат рес. Що не си ги бим как си има реда? Босовете се нарича маха ли се по някакъв начин? Не. Всичко пробах, не умре.
Не ги бием за първи път тебе. Няма за първ път убивам и Вен първи. И те я реджнаха. Оф! Това е най-трудният начин. Вярно, вярно, вярно. Не с най-гадният начин това. Заради това ставам и Вен последен винаги. Има тя е. Тичанка. Това ще го оставим последен. Ще убием Кри, принцесата и Вем ще е последен. Ще убием краля, Вем и принцесата. Или така. Алекс, пускай си райче с фюрито. Да, но тоя бос бях постоянно в фиера. Ако може някакъв фиера върнеш. Много близко ги танк. Ама 30 минути ти е бъфа, човек. Касни го преди боса. На Батман в ситуацията ли? Такова. Служете шаманите в групи, където са танковете. И там задължително да има и един хилър в тази група. Не на там, Ленко. Колко пъти ще му дизмаунт няма една? Е, вземиш ли си демичените дизмаунт? Не, като докосна от тия слузисти гумна по стените, май няма дизмаунт. Тук, особено на хората, които нямат никакъв гир, които са половината райд, ще помогне супер много, ако си донесе някакво консумативче да изпиете. Ще усети страшно много. Да. Не стаква вече.
Ария. Да вземем някакъв шаман първа група. Слагам и Владо. На място на мага. Кой е Владо? Владо. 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 Бившето на Йови. Ооо. Някой има ли репер бот? Нямам. Аз имам репер бот, обаче нямам инжиниринг за него. Трябва да го дам на някой. Дай ми го на мен, на High Cutie. Ето го най-отпред съм. С блестящия меч. Шайни! Щастия! Фукльо! Да си знаете. Поправете се ся. Аз съм на скъл, Blackmoor е на Хикс и Flash Girl с Righteous Fury to Righteous Fury to на синьо. Готови ли сте? Алекс? Пена? Готова сме. Пена, дръпнем това някъде в тъча. Владо, очаквам от теб имбъв треморто теми, Майя. Просто покажи ми. Фир съм аз. Дурки, махайте поезна. Алекс, ако искаш, мога ми го оставиш. Бягайте от зеленото, бягайте от зеленото на земята. Не мога да интерпнем това. О, интерпнем. Бог. Някой направи про геймър муфля? Си, сеньор. И бах ти. Not this time. Аха, тремор от тем, че е добре, харесваме, да. И на мен, брат. Резисна таунтът. Няма проблем, аз го държа до маната, нещо ми правя печа. Интерпт на принцесата, моля. Сега ще инрейжни принцесата, внимайте. Наби си шилд. Интерпт, добре. Шилд уоу, ариве майка. Интерпт. Фира на лава. Ще удал съм. Интерпт. Има фир след малко, попади се до главно трейни от хиварите. Браво. Изи. Лечките. Що не ми подейства лайтаунта, бе? Само половината хванах. Някакъв ментак. Бачнал е, брат. О, бач. Бач на справа, ма е точно като го казах. Да опръстим го искам. Хилъри? Хилърите. Шамани също. А, така. Всичко, що е хилър, да рова, да не се срамува. След 5 дена ще го смените. Да, спокоен сега, че двата на хрещани Warlock-а има. Даже и след 5 няма да е на петия квест. Е, не, те са бухвай от петия квест.
Роваш, бе, Гена. Изхъби си рова. Така, меле дъпсата, които не са пили консумативи, да дойдат на звезда и да ме трейднат. Нямат консумативи или нещо такова. Дай минус тъка по-обаче. Ай, на диаманта всички. Добре, вече не е диамант. Съжалявам. Купрай там. Може някой да ме трейди. Раздаваш ли, Мишо? Нещо раздаваш. Бягай, джерка. Мишо, дай асист на Мегара. Ама Ванта. Те фласкисата вече са наакани, нали? Е, 65 интелект, да, не е много наакан. Супер е. В смисъл, не е две камана, ама... Идват другите мопки, пувам ги. Хайде. Давай, Кики. Те трябва да умрат едновременно и след това ОЕ да бъде. Тапвайте, тапвайте. Стоп на скъл, стоп на скъл. Отиваме на Хикс, бием Хикс. На всеки две магии тапвайте просто. Синьо, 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 синьо. Аре сега. Това беше по-добре този път. Нова нещо там. Забавете ги. Хайтвайте ги. Бупнете ми и джуйте, бе. Той Садли си знае, бе. Ама той трябва да се научи как се прави АОМ. Това ти е едно от най-важните неща, като играеш мед. Ти трябва да се научиш... Не, аз не се бам в момент. Ти трябва да се научиш кога и как се прави АОМ. Не може просто като видиш много мобове и да се излееш. Още на първата експлозия ги обръщаш. Няма какво направя дроите. Ако примерно има много мобове, които са спаунали, съвсем спокойно можеш да каснеш още два каста на някой елитен моб друг, който го бият примерно мелетата, и когато вече има някакво агро на тях, чак тогава тръгнеш да правиш АОЕ. Или АОЕто да не ти аркен експлозия, ами да ти е Близърд поне първите няколко секунди. Пълвам. И да умираш постоянно. Давайте ти. Сега се стъкнете на звезда всички. Мелетата. Мелетата всички, на които дадах. На всички, които да, получиха консумативи от мен. Който има трет, моля, да отиде в мелецата. Моля да си ги изпие. Не съм ви ги дал да ги продавате пакът. Ти нещо скъпо ли си дал? Дадах им по два, по един еликсир. Както ние направихме с Оня Гол, дет събирахме за фласкови ли? А, опа, какво? Wait, wait. Оп, какво? Чакай, извинявам се. Вече жабата е много пипкав на тази тема. Жабата. Между прочим и ние, новите офицери видяхме тази работа. Благодаря на всички. Как се казва Джония Уарлок? Сега ще се побъркам. Таня. Мордов. Не, бе, Жоро, бе. Жоро, как му беше? Беркан? Вердите, брате. Вердиш? О, брат, Вердиш. С неговия голът май да си пострихме империя. Добре, че е Пламен, той ми напомни, май. Пламен, ти ще го в мелето. Искате ли да направим един залог сега? Дали Пламен в тъбъца отново ще е най- човек, който умира най-бързо в началото на енкаунтера? О, да. Няма нужда да правиш залог 3 секунди. Все пак му гледах стрима на Кразан. Почва са тринки чадо болт, човек. Солшатър е на много голям кулдаун, нали? Не са поне, на втората минута трябва да се ползвам. На Пламен Солшатър трябва да му е на 4 секунди, брат, за да ни обръща честно. Той прави шадо болт. Чакаме тук. Кики пулва е, брат, защото братата. И на релиза не аз сме приключили с това акио.
И след това дали Накс ще правим до 4? Да, да, Накс, да. След това влизаме с алтовете, нали, правим Накс след това Акио, след това влизаме с алтовете и почваме от Молтън Корп в Акио. Да не забравяме как направихме с Зулгруп, когато излезна в колко часа го почнахме. В един? Като една истинска casual гилдия, ме. Тогава не знам защо се бяхме хайпнали толкова точно за загъл всичко, брати, бяхме много разочаровани. Що знам, следващия ден в 8 са беше ресеса. Да, бе, защото имаш и резет на следващия ден, затова. А, да, естествено, ни трябва да се изпускат ресесите в загъл, брат. Ама много изтървахте ли, бе? Те, знаеш как е пена да ресети в загъл, как ще се изпускат. Защото ние го правихме на PTR-а, след това го направихме веднага на релиса. Не, искаме просто да видим какво е човек. И на другия ден пак го направихме и с аутовете го направихме. И аз бях събрал най-добрите в гилдията ме. Първа врата. Беркан там ли беше? Не. Махнете го там. Вердиш обаче. Ей, Вердиш майна, помните ли как умря на траша пред бъвала и се губила от бъвовете и рейдж, които... И той така спря да играе, но той един от много къде така спряха да играят. Мърдаме напред? Надявам се. Сега, за новите момчета на този бос, просто те, които са ретри по един, не дейте да правите нищо. Стойте отзад мен, не дейте да биете. А що няма боголечки, бе, майде? Те си ги изтребват играта. Да не ги изтребят някой, що е? Да стънват и да стоят отзад, майде. То след тоя босс са уния многото. Не, бе, той говори маунто ви, че няма. Нито един не е паднал до сега. Ми ще ходите като обикновените хора са, кога направят. Така, сега можем да асайним по два паладина на таргет преспокойно. Паладини тук трябва да стънуват и те мъничките, адове в началото. На Хикс ще са Батманчо и Джериус, на Квадрат ще са Джеде и Килърчо, на Луна ще са Коти и Умура. Ники, ти ще станеш под нестънното, след като им изтикат. Както ви казах, поредността, нали, първо стънва Батманчо, после стънва Джерио, след това първо стънва Джеде, след това стънва Килърчо, първо стънва Коти, след това стънва Умура. Изчакват и да минат. Трябва да умрат, възможно най-бързо адовете. Който беше на Луна, сега е на Ско. Коти и Умура. Мишо, аз ли взимам боса? Двамата, да. Да, втори си. На Квадрат си втори, Джеда е първи на Квадрат. Епик Риц да танква Хикс, Шнайдера да танква Синьо и Флаш Гърл да се опита да танква Скъл. Шаманите, дайте пробваме тук с Тонко от тема да видим дали си. Аре, гол. По баба. Шнайдера има Герли, бро. Не забравяйте да бягате от тема мобове, ако идват към вас, защото прави The Whirlwind и много боли. Хикс. Хилнат. Та не съм мърда, бе. Ми не съм мърда, защото сме на 550% трет отгоре човек. Това не е значение. И на 75% трет да си. Мишо, колко е кога да са стъмбата? Бягайте сега, мелета, бягайте. Няма, бе. Те стои по тебе и това е. Може са с пача нещо да споменира. Така са, добра ли сега? Фиксна ли са вода?
Ама ето, примерно сега, пената ресетва трет на 50%. Да, да. Май. На мене. Мелете вън, мелете вън. Петчо умря. Палава. Лава. Да, ресетва трет, след като приключи въртене. Ама доста по-май се кът не се върти кът мастия. Не, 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 сега си стои върху танка. А то е така, ли е, така ли е било интендент да работи това нещо? Ми, явно да. Лол. Най-спутно. Предмети. О, добре. Шамани, друиди, паладини, това е много добър хелм за хилинг. И това ми трябва за тринките. Кек. Събирайте се отпред. Какъв тринкът бе, те го нърфнаха. Така ли? Ами аз го нямам, не мога ти кажа. Еми, то е next level, да си вземеш каската с хит. Добър вечер. Осим, чо? Хайте. Тъмън говорихме зад гърба, тия матица появи и ня развали му хабето. Супер, яко ми е машина. Да съм мутля нещо да говориш пак. Не, то вече късно вече. На кого те е страх? Знам къде живееш ли? Изчакай да съберем всички и тръгваме заедно. Лолин и още някой там. Дръжте се на оранжево, на кръгчето горе-долу. Химерия, Палава, тръгвайте напред, момчета. Защото те се респонват, те се респонват. Лолин е афка. Не, не, но съм бос, шоу съм он, или преди бос. Оле, ще трепем висидост, нали? Кек. Let's go! Има ли пет инженера в райда? За какво сте пет инженера? Пустих, снимаш толкова много демидж, мен. О, уей. Ако имахме 8 мейджа, с удоволствие. Или има ретрита? Той има ретрита. Концентрейшн ще ги вземем, бе, човек. На контава, да, давай, давай. Аз знам. Защо ги потилятите хора? Имаме 44 паладина. Не мога, не мога накарам, е фризни, бе, човек. Не забравяйте, 40 паладина успяха направят Molten Core на преди препач. Те направиха много. Така че не ги подценявайте, не си. Ще може да са моните после като сигнете до файна. Да, не е така. Нема, не, тръгвай сам, бъд. Пазете си малко мана, тук направо черта ще ударим на боса, след като излезем от съпрешна стата някакво са. Ето тук трябва да се внимава само, ето, CSK. Фей, фей. Тук всички пристави правете демидж на този бос. Химерия, мърдай, братле. Само по-одините ли на хил? Химерия от хистерия. Хора, мърдайте малко по-напред, бъдете стакнати някъде на звезда на кръг, че нещо такова. Защото плувате отзад много. Не са ли ти казвали офицерите, че забранено е да се говори по телефона по време на рейд? Има ли шкода, Миша? Ааа? Пълна, брат. Има ли? Пълна. Фул максим. То аз веси последно съм го виждал на първото акио, на което бях. На трето. На първия кил на Цитун бях. И бах ти. Това ми е първия рейд с гилдията, правят сметка. Да тръгвам и осън. Не, не, само нетко. Само нетко. Казвам дума някога. Само нетко. Тук да отворя едно порталче. Да, да. Да цъкнем няколко човека. За Каразан имаше. За къде? За Каразан имаше порталче. Трябва да погледам. Тук сме. Скачай ти долу. Чай само си направя малко раги. Добре. Ама пак така е ленче, скачай ти долу. Избий ти бубите и тръгваме. Боса тръгва. То фана някого, фана. Флаш гърл.
Завъртете го този бос. Завъртете го, добре. Не стойте пред боса, стойте му на гърба, защото прави клиф. Опашката на боса, всички, еди. Алекс, адовите отзад на Consecration ги взимай. Рекорд Виктори 15 секунди, брат, как е? Направихме го. Дъма на време. Колко стока сега, Мишо? Спакуя ще го изкарам. Имаме толкова паладин. Това знаеш колко лева хенса, мая? Те могат само на лева хенса да държат до края на рейда, човек. О! Някой да го фани толкова голема. Стън спауна. Големия червей е жилт. Искам паладин стън чейн. На спауна. Още един има в ляво. На Химерия. Хилват ма за по 11. 334. Това съм аз е? Защо ме изядаха адовите, човек? Не мога, брат. Няма стън. Няма танко, брат. Падна боса и никой нищо не би. Всеки ходи да му това. То е важното, трябва да се види лута кафе, брат. И ме отрепат червия преди да умре, май. Надясно. Аз този стринкет ми трябва като танк, нали? Да. Аз тия гащи май трябва да ги взема. Като дъпса. Те не са ли ти за варлока? Any enhancement shamans in the house? Или паладурки? Това за ретри паладин не е звена, не? И за хънтър всъщност няма да е звена. Махнете им поизвените. Хънтърите в класика сме на сетови ме. Мишо ще го дам на Барлин това нещо. А, не, на който искаш да е, брат, аз ронах. Напред драма, защото рона най-много. Значи дай го на Барлин, за да мога да килърчу да направи драма. Брат, дай го на килърчу, Барлин мога да прави драма ця. Симо, тук ли си? Ари, идвай към Аки, че Пламен трябва да става. Потом си. Пламен не може да харсуваш. Пролна бе надолу да вие Пламен колко ден ще направим. Ма той не го учита нещо демидж метра. Пак е 12-ти. То нещо се е бъгнало. Мишо, шанса да умреш е много голям. Ма то няма хънтъриа, чек. То няма хънтъриа, ма няма и хилъри зад нас. Всички ти бягат. Ей, тука Илян и Мишо един път как ма кътнаха майна на този траш, няма го забравя никога. Ти не научител е Пламене. Да нахапи такъв приятел, но... Хънтър ни научител с по 90 и косур парсови. 5 и 6. На то скъпнат райд. Ето, аз съдъто на половината райд купвам. Айди, моля. Как да направим? Той си тръгна. Той си тръгна вече, майна обаче продължава. Абе, трябва да се довърши репликата. Ще го видя. Щъбъцата ще го видя. Аз съдъто ни са, нали? Куерти, бе. Куерти, аз съдъто е. От дойди. Той може да се движи с мишкове или не? Може ли меч да бъфни? Назад.
Найс. Алекс, Райч, свирито ти изтича рекаст. Офира, бе. Тука стои, тука стои. Маунт, бе, маунт, чакайте, бе. Не, не, стой. Дабо пак, бе. Ей, бах ти, пропула беше това. Това беше много скил на едно място. Това беше мега скил на пул. Назад. И това беше много скъпно. Ауе таунт. Няколко не мога да оправим две групи, човек. Ние сме сбъвал гира. Спокон, Джеки. То само лашера трябва да умре първи, ама някой го маркира. Всичко трябва да прави хайклюти. Хайклюти ли, бро? Ми... Чай ли колко човека имат асистенция в рейда? Около половината рейд, както се спомена цяла вечер. Кек? Не. Кой сега тос мал? Ролвайте за маунт, който се използва само единствено в АК-40. И това ще е последния път, в който ще го ползвате. Life Power води. Рика, ще направим един опит на Висилс, нали? Мислиш, ми е хубаво, след като може да направим един опит на Висилс, ама... Ма след Цитун, бе? Да, бе, да, бе, след Цитун. Дайте си взем някакъв телепорт първо, че. И че половината райд. Да, бе, да, бе, на краша е това. Защото аз сериозно съмнявам, че го направим, ама... Ще видим. Тук ви са го фикснали и него нещо. Да. Спомнат велозите вместо 50, брат. Да, те го фикснаха, имаше мани. Тук има малко. Той трябваше по-начинния човек, с концентрейшън. Още маунт ли има някъде? Да, е така отзад. Ще го направим, нали? Повече ли? Още един пак, трябва да дойде. Омага идо. Муро, поне да падне Джонга бармена на тази гилдия. Ще го направим, не се притесняем, че. Казвам се да ролна за него. Ще ти посече ли една сълза, брат, ако го закичиш тоя Джон Габар най-накрая? Да. За какво пази с толкова да се поставя, ако мен е накрая да ми го делитни, че. Медея. Не с най-висок рол. Го направиха тези, бе. Какво? Ръмби! Е, сплетахме тези. Обаче никой не гледа какво случи, човек. За какво не играете, хора? Райт го бррр. Трябваше да, трябваше да сме изчистили и Накс вече. ОМГ. Не, сега да правим 4 групи за Убъра са. Да се отчува не забавава. Паладински бъфове нови. Wisdom, Sanctuary, Power, Salvation, 2 минути. Мейджорите мана. Не декъсвате танк. Спреднете се на тея петте равномерно. Не стойте стакнати един в друг. Имате range check.
тук там 15 ярда един от друг, спазвайте го. Трябва да имате и Deadly Boss Mode, той ще ви го включи автоматично. Диспел от нататък. Диспел Блекмор. Само Блекмор и Хайкют и махайте Poison на никой друг. О, тук ще си лайпнем на този босс. 100%. Няма никакъв демидж, човек. Аби, не бе, за това време минах страшно, че сме направили, брат. Машина, дайте. Попвайте кулдауни сега. Попвайте кулдауни сега. Ретритите може да балонните, ако стане напечено. Паладините да влезат с балон. Паладините влизат под босса с балон бързо. Балонвайте, балонвайте. Миш шудо, бе. Нямам, 2 секунди. 2 минути. Добре, бе. Много криминално. Хилвайте ма, хилвайте ма, хилвайте ма, ще умра. Ще умра. Кой е късмиш, шоколад? Виж са бандажна, чак ма. Те са много добре за лориари. Май ретриплотени, може би не съм сигурен. Два класа могат да носят. Ретрибютка до смърт, човек. Де е костатка. Що трепат. Warrior Hunter, Rogue и Priest. Значи новите играчи няма смисъл. Взима, защото няма от репутация нито нищо. Това има нужда от репутация, който тук е нов герой, трудно ще го взема. Последни си, те тук не мога да ги ползват, айте ме да се. Тенка, имаш ли репутация с Brutal Snowstorm? Докъде ти е по-скоро? Шнайдер трябва да има репутация. Шнайдера има репутация. Шнайдер има. Паладин Шаман, Мейдж, Паладин Шаман, Мейдж, Warlock, Druid. Full Rebuff плюс Shadow Protection. И изчакайте да пием мана. Хилърите, ренджовете на оранжево, а пък мелецата с танк на звезда. На тия мобове. Повтарям, рейнджи и хилърите на кръгче, мелето на звезда. И слушайте какво казваме, защото той траща кабули. Не повече. Трябва да дръпне го на зем. Стакнати две групи. Химерия, застани на кръг. Ще върва по един по един до вас. Пъти на избиха. Някой да взима адовите от ръжда. Флаш гърл, ела отзад и събира адовите. Да, аз съм отзад сега. Идах. Бягай, меле, бягай, меле, бягай. Бяга. Кастерите го довършват. Сте умрели котки, тук е. Дигнете я Войдън. Медальон, фалях 40 хора, не? What? Аз да си не тези лева. Бъв интелект, ако може.
Да, първи 8-ка. 8 и нещо. Дисконектно. Симо, кой е дошъл, смодвайте го. Не съм тичам, да, като влезна вътре ще ви кажа. Заседете си по маркети както трябва, хора. Едите в дясно, другите в ляво. Blessing of Kings, Stamina, Salvation и Wisdom на Мегайра, моля. Мишо, дръпни се, моля се. Majority Intellect да бъсне. Ще стане авария. Thunder Clap? Thunder Clap на две групи стоим. На две групи стоим, който има плейк, излиза отстрани. Напред мърдане, напред мърдане, напред. Рейнджер стои стакнат на кръгче, който има плейк, излиза от райда. Някой трябва да взимат и адове пак. Флашгърл да дойде отзад. Връщам се, връщам се. И пен, добре. Я ли Морби как ти спаси живота? Мишо, Мишо, аре бе, мая. Назад, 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 назад. Ох, котио. Я, адове, не знам защо всеки път трябва да е така тегавина, майна. Не може ли някой просто да стои отзад и да ги, и да ги хваща преди да са убили някой човек? Достатъчно преди да ни убият някой, достатъчно преди да интерпват хиварите. Добре, какво го кайтвате сега назад? Ако някой има DI или Soulstone... Има DI. Има DI, ако може да умирайте. Добре, влезнах вътре. Сега си му къде ми е един проблем. Момчета и момичета, правим още един опит, последен, да видим дали ще успеем да изчистим. Ако лайфнем още веднъж, ще колнем рейда, защото сега ги брояхме, има 24 човека без абсолютно никакъв гир. В смисъл, гир, който е слаб и забъвала дори. Да ни говорим за Акио и просто няма смисъл да, да продължаваме да си го причиняваме това, защото тези, които са негирнати, общо взето имаме два танка и хиларите са негирнати. Всичко останало е, нали, вижда типо е. Нищо лично към никой, просто за този рейд вече си трябва някакво количество гир. В смисъл бъвала гир си трябва за тук. Пак успяхме да стигнем сравнително далече. Ще видим сега как ще продължи на траша. Ако успеете да играете малко по... концентрирано, може да успеем. Обаче, ако лапнем още един път, няма смисъл да продължим да се мъчим. Само пълен рейд не стига тук, за да се изчисти този. Тая инсанция. Добре, аз сега ще обясня нещо, айде да пробваме. Тия мобове, пичове и момичета имат 4 абилитита. Метеор, при който стоиме на два кампа, Shadow Bolt Volley, когато всички отиваме под боса и ренджовете, Plague, когато излизате извън групата, и Thunderclap, когато стоиме на два кампа на максимум рейндж, за да може Thunderclap да удре само танка и мелетата. Зависимо, всеки един моб, който плуваме, има две от тия 4 абилитита и съгласно какво прави моба, Илия или който води, казва какво се прави. Затова стойте си на двете групи, ако кажем, че отиваме под моба, отиваме под моба. Ако не, стойте тука, два офтанка да фащат тия, дето идват по хиларите да бият и убиваме някакви скапани траш мобове на 16 години.
Не е това проблем, човек. Сега механиките си бяха изпълнени както трябва общо взето. Нямаше, никой не умрял от плага, никой не е умрял, защото не е стакнат или нещо такова. Просто много лаква демиджа, най-много. И затова. Има ли Warlock там, който да насамоне, за да не минаваме при Suppression Rune? Ако някой има хил, не да. Да, има. И Сайрес, и Томиди. И Медея. Медея само водаш. Е така, като Медея, всички имайте Адон, моля ви се. Моля? Адона за само. Похвалят, че имаш Адон. То това е рядко стресно нещо. Кефи се. Мечо, как бъхваме нещо групите или с кой как навари? Пускам си ура от бъховете за Тотраш. Да, и аз си ги релейс на стат. Ай, всички ползвайте си ура от бъховете, то няма за кога да ги, такова, да ги пазите. Само мунгус по това случай не е. Нет сега, който не е в рейндж. Фул ребъв, пийте някакви консумативи, слушайте малко повече и някой да фърля по един поглед и отзад на кастърската група. Просто мишо е напред, пената ще си и отзад и това е. Пената и Алекс да помагат отзад. Да. Паладините тук са средоточеца на... В смисъл не, че не го правите, предполагам, да е много съсредоточеца на Мишо, да хилвате основно. Поне с хилинга сме окей, но нали, като се удължи супер много някакъв енкаунтер и всички почват да взимат демидж, съответно колкото и гиранти да сме, няма как да удържим райда. Ай, пак е правя The Beast, има дисконект този човек. Working as intended, брат. Да, шат. Трима човека, четири къде трябва да ги са молнат. Пишете едно, две, три поне. Барли на единия. Шнайдер. Добре, и това ще го обясним явно. Значи, Warlocks-те имат addon, който работи последния начин. Когато напишете 1, 2, 3 в някакъв чат, той им се показва на адона и може да ви самонат. Да, седи като Q и не ви забравяте никога така. Докато ръчно ни въпримахнат, един ни въпсамонат. Значи, още нещо, като кликвате на портала на Warlock-а, задържате и не мърдате. Втори поред ми фейлна тук, що се мърдате. Всички да напишат PvP on, за да могат да получават аурите на паладините и темите на шаманите. И блесенките явно. Значи, бъфвам Dream Shadows, Life Power е до него и ни взема такова. Greater. То виж, да. Таргетът ми е Dream Shadows. Цъкам, Life Power няма. Salvation. Еми, значи и PvP on, това е. Значи Найоби slacking again, мая. Владко до кога е, брат? Не съм PvP off, защото имам от шамана тотем. Ние сме се оправили в нашата група. Омура не е написал. Омура PvP on. Dread Machine PvP on. Ники също. Е, тук е някакъв още. Пароксисмус. Не. Какво? Медея. Как съм Медея. Не бе бъгнал. Не, брат. Бъгнал не е UI, бе. Я ребъхнете, ма. Интелект. О, мага, защо? Абе, бях го сменил на... Виктория също да напише PvP on. Та не мога ми смени, брат. Сиди ме на десево. Мислите ли също да напиша PvP on? Дай си дясно копче на портрета Player vs Player Enable Disable. Да бе, седиме на Disable бе човек. Мисло живо на Enable. Не става.
Ако не трябва да пише. Мен трябва да си enable, защото ти е зелено името. Ще го иначе не стане. Найс гейм, майна. Добре, айди. Рейнджа, събирайте се на кръгче, мелето пред нас. Чакай само. Гена, на теб ти слагам, на теб ти слагам звезда да се ориентират, да ни гледат Мишо. Отто почвай, сега се чува. Fire Arcane Reflect. Две групи. Две групи, Thunderclap и Plague. Напред минаваме. Стоим така. Мелетата, внимайте с Thunderclap. Ако тръгвате да умирате мелета, бягайте навън. Който стане зелен, бяга настрани от рейда. Всички, които не са си ползвали World Buffet, си ги пускат сега. Няма за кога ги пасат. Не в момента на битката, като убием бос. Моба. Не мора, бягай. Садли, бягай. Не се стъпи един, един въздух. Не един в друг, не един в друг. Поне 10 ярда един в друг. Бягайте мелето, бягайте мелето. Много по-добре. Е, това е сега с хилвайте само тия чумясалите. И това го повтаряме на всички мобове. Дайте по-напред с кръгчето. Е, тук спираме. Вътре, вътре има боса, вътре има боса. Всички под боса. Някой го удря още. Защо правя на едно демидж, чу? Излизайте. Бягайте, бягайте назад. Ах, просто го убием. Бягайте, че идва моба от там. Назад малко се дръпнете, да. Миша Бомс, многоточие. Батманчо, ставай кавал. Миша Бомс, многоточие. Да не би вече да се махнем на Мейджо Магиките, так Меджика манко. Да, махнете, защото вече не ти трябва. А, добре. Стъкнете се пак, по същия начин. Плуваме сега. Life Power, World Buffet. Метеор, Shadow Bolt. Вътре, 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 вътре всички, вътре, вътре. Чакайте. Е сега вътре. Гена така става малко търчеш, брат. Да мога изяди целия метеор сам, човек. Еми да, ти умря преди вътре, брат.
Беше най-напред с маунт просто. Всякато тръгна да гърми, бягайте. Би, няма да бягат. Абе, бийте, къде тръгвате, бе, май? Майна. Значи, не гърми, бягате. За какво? Не ги подвеждай хората. О, Superior Bracer, стамина. Някой с Enchanting? С тази рецепта вдигате до 320. Или просто правите Wizard Oil? Абсолютно. Или Mana Oil? Wizard Oil до колко може да ги? Стакваме се. Много повече. Мисля, че и 30 беше, 330. Вътре всички. И... Вътре не го месец пена. Не бе, поизна съм. Намрази. Мистели си. Чу можете да излезнат. Андро. Алекс. Никола. Има някой, който е вътре с Poison Miner. Бягайте. Бягайте се. За момент помислих, че превъртях играта на всичките и ми направих по 1000 демче. Лош гру. Двама са били, Flash Girl и Silver Foss. Трима са били. Ай, да, спуках ти на отбой. Шейм. Нека лайпа започне сега. Аз стоян се хващам левия, Мишо хващай десния. Имам ли втори? Да сетнете само варлоците. Да, сетнете комеди и сайрис като танкове, моля. Някаква част от резистанс гира ми е фанал пъти. Няма да ти е проблем резистанс гира, в смисъл да е проблема в този енкаунтър, така или иначе. Сега. Мишо, ти ли ще обясняваш ли аз? Давай, да. Мелецата бяхте на мелето, нали? Да, да. Значи всички мелета са да бият по вехни лашто в дясно. Кастърите бият по то в ляво, нали така беше? Да. По кастъра, така. На всеки 30 секунди или там нещо от този сорт, двамата си сменят посоките, ще ги танкваме в двата края на тези стълби. Единия ще е ей тука, към ей тази стена, другия ще е ей тука, към ей тази стена. Преди да се телепортират, ще кажем игнайта на мейджовете да пада, макар че аз въобще не знам дали държите игнайт тука, за да не се обърне трета, защото Warlock-а танква кастъра. Веклор всъщност. Двата Warlock ще са на тези позиции, едната ще е горе-долу и тук, където е Blackmoor, и аналогично от другата страна на стълбите ще е другия Warlock,
Искам всички хилъри и всички ренджи да псат, да стоят надалеч от тях, защото пуска Blizzard върху някакъв рандом човек от рейда. И ако сме близо до Warlock-а, ще го фани и него Blizzard-а, ще трябва той да мърда, ще вземе допълнително демидж и всичко така нататък. Затова стоите надалеч от кръг и от триъгълник. Хилвате ги постоянно и гледайте да не умрат. Мишо и Пенчо ще се оправят с танкването на този на тоя мелето, векни лаш. Взима са трета, когато са телепортира от двете страни, са нулира и този, който е най-близо до моба, той взима трета, общо взето. Пуснете си World Buff-овете, да, всички, които имате. И при транзишена, защото, нали, примерно мелетата в началото ще сте тук в ляво, примерно, когато се телепортира тоя мелето от едната на другата страна, мелетата, когато вървите, ей, тея жълтичките мобове, ги събирайте с вас и ги убивате на клиф, за да е чисто, за да е чиста и тая лента тук. От едната до другата стена. И така се въртат, докато не умрат. Това е. Ицо, хилърите ще ги оправиш ли? 1, 3, 5, 6, 2, 4, 6, 8, дясно. Значи нечетни групи хилъри ляво, четни групи дясно. И това е. Две неща още. Защото има, примерно, за кастъри, които не са били тук. Близърда ще ви убие от два тика, което значи, че ако има Близърд, вие каствате Fireball, спирате каста и се махате, иначе умирате. Това първо. И второ, от време на време ще има или Скорпион, или от тия боболечки малките, ще стане енрейджната голяма червена. Като умре, гърми и ви умират. Така че пазете се от енрейджнатите боболечки и скорпиони, които мелетата трябва да убиват, и не стойте в Близърда, защото ще умрете. Ако може и паладините да ги станват, ще е много добре. Стояне, ява под средата да почне. И да. Ай, на позиции хилари, да посадят там. Може да стоите тук, докато ги позиционираме. Убийте ги те с храби. Ако може и тук боболите да ги изчистите тук от дясната страна. Те се разпълват веднага. Не, не, защото... Стояне, кога си готов, казвам. Ми, давай, давай, тръгвай. Давай, добре, тръгвам. И без АО е тук на босовете. Стойте назад, бе, хора, какво правите? Това червения сега може да го бийте. Мерси, хантъри. Вие забегайте. Сега тръгват и отичате на другата страна. Мелет. Някой да го разрекне, комеди. Не, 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 аз ще ползвам фостом, а не сега, защото се бъгва. Просто трябва хилните веднага, като се фостом. Давай, се оставаме, сега ще чудно. Давай, давай, сега се оставаме. Е, т.е. 13 катрет, 14. Рабим, добре. Телепорт. Сменете. Мелетата, бити, бубите. Дайте някакви буфове на комеди. На мене. Стойте далеч от боболечката, като е червена, защото ще гръмне във вас. Това е. Това е. Има на комеди сега. Не бе, Джейд, махни се от този бос. Джейд, стоиш на мелет боса ти, брат. Да, да, тя е обърка. Телепорт. Сменят. Силър Фрос, дай малко назад, много си близо до боса. На Сайрис е, Хил Сайрис.
Бейси. Близърда ма. Около Сайрис има много хора. Садли, мръдни врат. Не, не. Виктория, махни са от триъгълник. Никой да няма около триъгълник. Махнете са. Nature of Fox. Nature Fox. Телепорт сменете. Искам да гледам комеди. Сега комеди гледай. Той ще кажеш когато взима друг. Зекър. Айде спомна него сега. Каствате без да спирате. Спам хил на него. Хил хай кюти. Държим го, държим го. Гледайте си комедията. Берлин, ма не спят. Бягайте от Фрост, от това бе, бягайте от Близърда, момчета. Телепорт, сменете. На Сайрис, до Сайрис. Хънтърите, не дейте си пуска пета на... на Кастър. Един от стотепа един да даде Кингс на комеди. По желание, някой, който бъфа Warlords с Kings. Това е само Манчо Вино. Телепорт, смените. На комеди. Владо, стоиш Близърда, Владо. Браво. Телепорт, сменете. Сега хил на Сайрис, джерка мръдния брат от него. На Сайрис е. Да взимате този демидж си сте спали в Близърда. Не, не, не. Боболечка беше това експлодираща. Еми то същата работа, не дей да стоти в боболечката. Не сте ли? Спрете демиджа, не сте ли? Да го вземе комили, спрете. Ключи бил, е. Не ли си е въртле? Сета, това е на браво, браво. О, мега без брейсърка ти паднаха за танк дорито. Илика? Да, ще ги рона. Паладин Хантер Рок Шамандроид. Зад ти поднаха тия брейсери. И от другия ли ги има? Не, другото е ръкавици, бе. В другия има ръкавици, които пак са за танк. Дорито. Или Рок. Лека. Лека, окол. Лека. Лека. Армамент. Оръжие и армамент дава един от тия четири предмета. Да знаете. Една ще се взема големия. Добре.
Значи няма да слагаме маркери, трепете първо, първо се трепат фаркатите, слеерите, след това се трепат майнслеерите. Първо се трепат киражи слеери, след това майнслеери. Добре, аз имам хикс. Трябвайте са първи. Тремор. Една по една групите, колкото време ни отнеме, ще трябва да ги отрепнем. Warrior Priest Mage Warlock. Тремор тортем тук, всичките шамани. Керена група ще е пълна. А, чакай. Затова ви трябва репутация, нали знаете, за тази каска. Колко репутация искаш ти? Не помня. Ти го знам. Не, хонорът мисля, че е там. Аз имам хонорът. Мисля, за бронята беше реверът, така че това сигурно ще... Аз с бронята имам. Хънтрите тук транкшотнате киражи слеери. Майнд контролът съм не мога убивайте. Нещо имам фирвард. Тук треморът отнемеш. Бати сърка в хилинга, чупения спел, мане. Аз ти казах, че е по-добре от IDS ти. Ето, трябва да има импровен спирит, така или иначе, ама... Като имаш един холи в рейда... Много е чупен, брат. Особено с лора от буфовите, то постоянно крити. Смъкни шампиона надолу. Добре, нали треморите трябваше да махат офир? Манабърн. Боб нещо няма брат. Сори брат. Еми, стигнах до него макъсно. Но обичам, когато си набия Nature Swift не са и... Една милисекунда преди това ми умре. Баш не стоя, да? Не, това не беше баш, просто си умря брат. Супер малко преди. Глобоко отдавна някакъв. На макро. На макро ми е, да, ама нали, по времето на... има някакво време на касната. Global cooldown има, ако е кофани, тогава не може. На самия global cooldown. Дайте и Shadow Protection на райда. Готови ли сте? Да, ролвайте за това. Малко. Е, в Mind Control съм. Salvation на Warlocks-те, моля. Всички рейндж да бият по синьо. Всички рейнджи. Като съм в дърво и съм Mind Control над AI се обърка какво да прави, седи само на едно място и гледа брат. Е, как па един път не го резиснах то с Mind Control, бе?
И тут и що не дойде тук сутринта да фишваш за идио, човек. Не ме убивайте, не ме убивайте! Това май беше фарбол, човек. Говориш нещо. Да, викам, що не дойде сутринта да фишваш за идио, брат. Аз бяха. Лед, махнете се от яманци. А това беше най-доброто, което намерили? Да, разбира се. Разбирам. Що ме бих ти мейджис, какво ли беше направил? А, това беше прилич. Оле! Давай. Не, Гена. Майнслера ме убил. Не, майк, че е бъл. Същата работа като да е рейнджена си. Някой ще ги вземе ли тези двата мобилата? Те не може да се тантат. Карайте ги в някакви глития майнслер и рейнджите ги тър. Значи един Майндслеер ми прави средно горе-долу около 500 демидж и се стаква с ръжувката от Илия. А, си лежим, брат. Не знам каква ръжувка се стака. Някой ми хвърли ръжувка. Мисля, че си ти. Извиня. Аз. Добре, точно една твоя ръжувка ми покриваше демиджа, който си имал. То си ма фана в Майндфлей, почна си ма кара към кричим далеч от целия райд. Кив мувлим не мъхилна и така. Стой, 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 стой. Върни, върни, върни. Ей, сега ще дам манта. Пена дадах ги на някакви рандом хора, човек. Ако имате на те, на които раздадах елементи умор, ако ги дадат на Black Mosh, е добре, че му трябва. Аз имам елементи умор. Имам 20-30 нещо второ. В теб ли? Не, не. Диспелчи. Ау, ау. Зелено, зелено. Промоза има мъж. Хилвайте лоревете. Абе, Калин, нещо не спа точно твоите, бе? Утре да спи до по-късно. Да, обръщаш малко по-късен час? Към два. Кой е нагледим?
тренира я да му фарми за тъбъца, брат, да стои до по-късно. Да логва за кют. Какво става, тата? Искаш да вечераш ли? Еми дай да видим колко си сфармила днес. Само два стака от тия билки, оле! Еми половин филия с маргарин, май най това е. И сол. Okay. Типа солсото е скъпа, уча. Да, малко. И тук има маунт, отстърни в нова. Той е до вратата е. Лека, Манчо. Лека и успех. Ай, бат, Манчо. Ай, Манчони. Моя бижи мълчета ми дори. Оле, Калина, не дей, човек. Не се мъчи. Какво да не правя? Мини да да говориш. Имаш ли още някъде мант? Дайте напред. Какво става? Ти имаме напред или седим тук? Напред, напред. Много вече пак. Ние храбием едно 15 души без маунт тук. А, група е умно помрачително. Помрачително. Ема тиф гилдмастър да тичи в 3 форум до сега. Брат, аз свърша 6 неща наведнъж, майна. Гледам, че пак има 2 спота да ги запълним поне. Слагайте Soulstone. Щом е умно помрачително, група слагайте Soulstone. Хай кюти авка. Еми, значи и рип. Гената, хиловете, гената. И флаш гърл. Ай, добре, без флаш гърл. Пристойте, фейдвайте, майна. Дръжте на мен. Два на мен са, два на мен. Добре, минавам мечка, няма проблем. Не си за балона. Сега биеме скъл всички, скъл. Няко може да ауе таунтните гниди всичките деца на мен. Диспел сайланс. Да, ауе таунтон. Диспел сайланс, приистовете. Трябва да имате декърсив, момчета, за тази цел. Някой мейдж да ги изтри. С оглед на нещата, толкова беше better than expected, майна. True. Предказахме, че Мишо го няма и всички се мобилизираха. От това ще е, майна. Да, защото тук като умреш и тичането е направо ужас. Що е, нали, спорто е направо при императорите. Е, да, да, ма сега като си ги убил, ама ако не ги убиеш... Е, да, да, бра, да. Пътя е си пълно майката. Изчакайте малко сега. Съберете се да може да ребъхнем отново. Изчакайте, изчакайте, не дайте да плувате. Кресваме още. Има още една група, да. Чай да отида да видя да маркам, да маркаме, да видим как ще се справим. Само с Лери или не или? Да си майката и това му помрачително. Е, само с Лери са. Е, добре. Да, добра до група цяло.
Ключовете на сам върху да бъфнем всичките. Значи тук Стояне, Шнайдер, сложи си някакъв шилд, брат, и танква, и сега ще ти кажа кое. Аз сложил, казвай кое. Ай сега, добре, и теб ще имам предвид. Така, значи... Бурилят ти си на Хикс, Шнайдера на Скул, Гената на триъгълник, Пената на Луна. И квадрата... Надолу ще ги пием, мая. Надолу ще, да, да. Че да не стане после да съберем. Ей сега ще ги пълним като дойдат. Малко по-одински бъвчета. На другите. Кингс няма на Warrior-ти. Кингс няма да има. Ове, пена хвани ти квадрат. Добре. Аз да хвана ли нещо? Пена триъгълник ли трябваше да хванеш ти преди? Да. Да, значи хвани триъгълник, Алекс. Пристовете тук искам да дисп... Този да. Той ще го махна от рейда долу. Да ни фирма. Са да правиш троти. Добре. Казах ти, че съм намерил хубаво един, а? Но. От всичките босове падат само епици, човек. Кой искаш повече? То си в гръб не мога удари, бе, човек. Мис. Аз съм сложил скорпич, още по-хубаво. Да, малното. Почнаха сега да падат, брат. Да, бе, в този големия е малко. Накрая точно, като си минали, пиша всичко. Ого, 99, това направо. О! Чефо, дай го това на Dream Shadows, брат. Съжалявам, да, че ми дава толкова рано. Садли рол на едно, мая. Нямам да казвам нищо повече. На кой? На Dream Shadows. И друг ще пълни и те. Dream Shadows, какво е? Шаман. Сега плуваме тази в дясно, като е тук долу ги плуваме. Мана Бърн, който може да мана бърнва на Хикса, целият друг демидж е на Скула. И след това се прехвърлим и на Хикса. Да, долу също има такова, май. Ще го видя после. Пак казвам, мана бърн на Хикса, целият демидж на Скул. След като Скул умре, минаваме на Хикс и най-накрая убиваме квадрат. Бим ги по-надолу, за да не фирне в другата група. Увай. Тук е танкове. Пена, ти ще хванеш квадрат. Мишо е тук, той ще хвани Скул. И Хикс ще го хваниш ти, Алекс. По-надолу малко. Стакнем. Нюк Скул, Мана Бърн Хикс. Ти флаш гърл. Сега бой на Хикс. Стингове. Може. Той един на кулдаун. Е, има кулдаун стинга ли? Да. Ама я, 15 или 20 или 15. Май 20 беше. Много ме си да го чуя това, май. Само стинга за маната има кулдаун. Трябва да е 2 минути, май, кулдаун. Един салвейшн на меджовите, може ли ако обичате? Да. Теб не ти трябва, май, да... Димка, помпай без Salvation Battle като мен, и получи.
Да, аз точно това е, че като пробвам гледам как се обръща свет. Не бе, аз давам на един и трябва да събера всички останали по-отделно за този Salvation. По същия начин. Мана бър на Хикс, нюх на Скул, после обръщаме на Хикс. След този траж директно тим викам като на Ору ще направим един лек скип, защото там ме очаква смърт. Просто нямам и демиджа, за да го оправим. Аз съм тук. Ако като мини като ще да, видим за Ору, може да направим от... Такова, че ми свърших. И на мен ми свърших. Здравейте. Ставам сме. Всички. Два. Еднакви са маунтовете, двамата, които ронят най-високо. Ще им ги дам. И в двата мобено по един такъв. Химерия и Съпнива. Тук същи таргети, които бях преди малко. Бърках, извинявам се. Единият не маркна. Плеер. Бачна ми да е. Мишо, говори тук малко, аз ще оправим групите за Катун. Викам да влезем по-малко хора там, а? Не бе, всички ще си влем, бе, кивото си. Куертито трябва да се тества. Ми, добре. Аз пак викам да го направим с по-малко хора. Ми, няма го направим, брат. Не, не, не. Направи групите и сега ще разпределим, ме. Това е първият чек, който трябва да се направи тук. Може да нямат гир хората, но могат да се разделят на 10 ярда разстояние. Добре. Да видим годни ли са за хистерия. Окей, брос. Ако не е, ще се хасва, он не ми готов. Това съм склонен да ви дам портал. То и аз мога да дам портални специи. Те днес като цяла вечер даха портали напред-назад тук. Симо, не си интересен с тези портали, разбираш. А, Мишо, махни Батманчо от реда. Това е Кикиморчо. Той ти дават вече портали. Къде отиш ти?
Хора, аз превъртях играта, бе. Аз като се набия шилд блока и не ми правят демидж. Нима хитът. Ама рейч откъде? Ами, няма, ама. Не го видим, демидж не виждам. Оле, ви тук си супер малко мелета, бе, човек. Една, две, три... Има четири групи с по две мелета. В смисъл, тук... Изимот. Трябва да е супер изи, да, тук ако някой чейни, ще има бой с къмшик на гол 10 удара. Ай, раздавай и... До кръв. Бобулечките. Никъде е, че те хората заради бобулечките са дошли. Да. Но трябва да е бобулечки, брат. Диспел фюра? Тремор, че нещо това. Какво е това? Тремор. Хикс. Той беше инстант фир къв тремор. Супер соп се звездите. Бърн на Хикса. Дрейн, дрейн, яко. Дрейн. Мана дрейн, мана бърн. Присто. Абе, бяхме сайлънс на ти, бе, катили. Ми диспелнес са? Да, сайлънс на ти, бе. И да отвори си портал, че и се успокоя, бе. Това ще отвори портал, че бастун. Сега ще линкна един скриншот в Discord и ще ви кажа как ще се разпределите около Катун. Ей така, кикито го. Точно е. Калина, кажи им леко по фаската, вате, откъде да завият. Да внимават с фаските. О, ей, въобще една група дейпа. Следно ли ще виждаме сега на Калин перфектната окръжност? А, има пъбата ще... Аз като не мога се върта по чулани, който се друга или обратно по-прем. Това е топка, само че е спукана. Ти ако не можеш, Исус ще отвори портала. Ела си му, ела малко, ела тук. Ела да видиш. Не, ти не дай. Ела да ти отворя на портал, че не, ти си... Не, после. Не, човек сега ще фирна, че направят биля, някой ще цъкне портал, ще стане цирк. Точно пред Цитун. То поне се стига бързо. Моицо като твори портала, там учи скила. Разбираш ли? Ай, пак дърпайте. Мана бърн на Хикса, ни окно скол. Ай, за последно. Ти сам се написал Садли, бе, човек. Какви ролове искаш, мая? Ако се беше написал Хепи, ще е всички над 90. Три и почвай на ново. Имаш време. Бъде. Може да е било за ето. Той искал Садне с майна. Summer time Садне, сама... Диспел. Мога се направи Because I'm Happy, мая. Ако има маунт, ще е засадли, само то остана без. Да, дай му за цитун. Еми, ако това големия падне... Само малко по-бързо ще ми падне цветето. 10 минути има още на него. Припикай го, бе. Споко, брат, сега ще чейна ме. Отмотан хорните си. Илия, да. Или ако можем една съкратената версия, сега ще разказваш. Е, сега тук ще се въртим. Сега тук ще се въртим и тук на кръвата. Да пуснеш един PowerPoint слайд и така да говориш два кръвата. Сега никой няма се показва на дупката, където е стълбището за боса. Предупреждавам ба. Вики, що бягаш? Нямаш ли мал? Щото аз съм мейдж, бата, фокусник съм. Аз нямам маунта, но не ролвам за маунта. Ти не бързаш, бе, че?
Опасно е, сега Илия има да обясня 15 минути. Цитун ще продължи около още 20 и така. Секунди. 20 секунди. Не са на сапари и ще го изядем. Стойте тук. Къде сме стахнати няколкото човек? Не дайте да... Не отивайте на отвора. Сега ще видите, ще вътъгна в General чата на Discord, за да видите схемата, по която се разпределяме. Мегайра, don't test it. Мишо, на теб звезда няма ти слагам, нали така? Защото самаха. Нали нещо такова ставаше? Май да. Ай, ще сложа една за всеки случай. А ти си с нея, добре. Така. Можеш да слагаш марки, тя ще ти казвам на кой? Секунда само. Добре. Казвай. На Epic Crits квадрат, на Палава Хикс. Не, всъщност, извиняй. Служи на Epic Crits, служи Хикс. Квадрата го махай. На Палава служи кръг. На Коти служи луна. И... Кой остана? На Килърчо? Не, на Блякмор. На Блякмор служи диамант. Вижте си General чата, в която група сте. Тагнах във всички. В която група сте, стоите така. Тези, които са маркнати, стоят където са съответните марки, а тези, които сте в групата на някой маркнат, стоите на него. Всъщност ще има по 2 статнати мелета на марка. Така съм ги направил, че ще има разстояние между вас достатъчно. Трябва да стоите на рейндж 10 един от друг. Във вашия рейндж, говоря за мелетата, трябва да има само този човек, който ви е в групата. Всъщност трябва да има само един човек в рейндж 10 на вас. Всички останали, които са си по групите, се разпределят както е снимката, Хилари и рейндж дъпсата. Спредват и са зад марката, в смисъл спредват и са в тая част на стаята, в която група сте. Вижте ги внимателно, също трябва да има между вас 10 ярда рейндж. Между абсолютно всички трябва да има 10 ярда рейндж, затова може да си напишете странична черта рейндж 10 още сега, за да не ченват хората. Значи той прави един Chain Lightning, който се удвоява демиджа на всеки следващ таргет и съответно може да си представите какво става на третия, четвъртия човек, който го удари. На някакъв таймер почва да прави Dark Glare, пуска един лазер напред и се завърта на 180 градуса от позицията, в която е пуснал лазера. И съответно всички се въртат по същата посока, по която се върти лазера и застават на същото положната си страна от първоначалната им позиция. Това е. После като се върти пак, също нещо. Гледайте през цялото време да има рейндж 10 между всички и бягате от лазера, защото ваншотва. Пуска го от зеницата си съответно. Няма как да го... Той е много голямо око, няма как да изпусне тук къде пуска лазера. Никой не трябва да стои пред зеницата, когато пуска лазера. Надявам всички са разбрали. Пускам един ready check, ако някой иска да пита нещо, да пита. Това е за първа фаза. Какво, Ленко? За стомаха обясни вътре. Да. Или аз тук много дамедж няма да направя, да взема ли долу в хилън? Хилвай, да. Така. Ще пълна след 20 секунди. Добре. На втората фаза, като казвам събираме се събираме ей там на минимап, където пингвам от другата страна на стълбите. Вие ще видите къде е по-голямата част от рейда. Малките очички събият с приоритет и във втора фаза спомва по едно голямо око, някой пълна. Имаме пул. Ай, тръгваме. Сега стойте далеч от Блякмор.
Как пулна, братле? Нищо не аз съм свършил дълго. Обърках камерата. Че пулни такъв 7 секунди по-рано тръгна. Сега се спредвайте всички рейндж 10. Един от друг. Всички искам рейндж 10 да сте. Ай, първа група да видя при мен всичките. Сладури. И на 10 ярда рейндж. Барлин. Симплен иде бяга. Пета група. Някой беше изтрит. Сега бягайте, бягайте от зеницата и докато, докато се движите, бийте те айтентикали, малките очички. Сега трябва да отидете на противоположната страна там. Обратно на часовниковата стрелка се въртим сега съответно. Гена ще ресна е по-нататък. Бийте някакви колбички, нещо бандашче. Морковче може да пинете. Хелстон. Не, че някой си взима да. Събирайте се до тебите, като въртате. Ей, сега ще свърши след малко. Позиционирайте се на рейндж 10 един от друг. Искам да сте всички. И пах ти, майко. Ленко, не си в тази група, вратлетни. Стефане, виж къде съм на минимапа, ела има комбо тресни. Браво. Аз пиша комбо тресни, ще ти някой след малко. 4 минути е фаза. Да, да, да. Дарк Глер, бягайте от зеницата, бягайте от зеницата. Добре. Убивайте айтентикалите, убивайте айтентикалс. Те малките трябва да измират много бързо. Начални позиции сега. Супер, само още съвсем малко. Спредвайте се хубаво, 10 ярда вида. Рейндж 10 всички. Айде, лориерите, екзекюти! Айде, дайте му на това око. Типената, брат, екзекют. Знаеш как е? Айтентикали трябва да се избиват. Всички на стълби, всички на стълби, всички на стълби, всички на стълби, всички на стълби. Тук, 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 слабо, тук, слабо. Тук. Айло, убийте го това техните никога. Сега големия се танква. Той не е приоритетен, спомва със сега едно голямо око от време на време и той трябва да се убива веднага и то. Голямо. Той се ши от постоянно човек. Или комбатресни епи. Гената, гената, да. Харесвам го. Комбатресни. Това не ходи отляво отзад за очички, аз съм отдясно. Сега всички се стакваме, голямото око се интерпва, искам да е в стъм. Аз ще стана първи сега. Е там, който е отстрани, да съм мани оттам. Ето голямото око стъм. Добре, някой се чакна. Дъпсът са трябва да избият малките очи. Особено рейндж дъпсът. Рейндж дъпсът са по малко. Ай, резнете ма мене, моля се. Добре. Аспи, ресни Кикимура. Не, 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 някой да ресни не мора. Ако има комбатрес, той да ресни след това. Не, той няма комбатрес, не мора. Голямо. Е, очи е мъчат много. Киворчо, балон ни се хилни, ма. Добро. Забравих да кажа за те, които са долу. Ники, излиза, ако ще умираш. Те, които са долу в стомаха, когато ги свали, ако сте дъпсата, бийте по тези две ти пипала. Голямо око, интерпт, стън. Трябва да е в стън постоянно това. Очички отзад, кастърите.
Голямото се махна, да. Как е хъпът отдолу на тя? 26%. Добре. Свалите го, свалите го. Убивайте го долу. Убиваме го, да. Супер, умря. Ей, спалнал се, бе. Няма нищо, Мишо, танкви го само голямото. Аз ще хилвам, вие всички бийте по цитун. Бийте по цитун. Бийте по цитун. Никой да не бий по-голямо. Лепнете му съндари, а то па няма. Оле, оле, оле. То, то на петия път ще умре си. Поне три фази. Няма мана за три фази. И се отваря портал. А, съберете. Бейте го пък, ще видим на къде ще стигне. Гледайте. Пак ще ти на стълби. На стълби всички събираме първоначално. Голямото би пал, бийте момчета и момичета, не бос. Голямото. Стига по боса, стига по боса. Има две големи, трябва да умрат, хората измират. Wipe is wipe. Не, не, абсурдно. Ние тук нямаме демиджа, просто който трябва да се направи. Не, това бе лика, чичко отзад бек са... Хората ни трепат по... Пиполата като... Малките очички отзад като долат още двама с мен и всичко си става точно. То Майндфлей, къде го кастват малките очички, защото никой не ги биеше, освен мен и Калин, пребаха всички. Аз демиджа ми е там, само преди му. Извиняваш, не сте. Добре де, от моята страна е преди. Долу, който е не повече от 7-8 стака и излизате. Това глътнат. Те не са ли много хора долу? Та, двама. Та е едно тентакъл, че остана на 96%. Долу ли? Долу, да. 92. Звезди, звезди. Не става. Тори, останаха 50%. То не, ня, останаха хора, чак. Това е лайп, момчета. Ай, е, втория път ще го направим, ай. Умрете, стъкнете са всички на едно място. Някой може да сложи Divine Intervention от бънка, че съм сурал до... Не. Директно съпортвам. Трябва да съпортнем, чу. Умирайки, релисвайте, има NPC, който ще въпортне достатъчно императорите. Да, горе-долу надявам всичките разбраха за какво става въпрос. Това е целият енкаунтър. Не трябва да събирате повече от 6 стака долу в корема, особено ако няма хилър покрива, защото имаше някой човек, които са умряли долу. Това забравихме да го кажем, така че не е ваша вината. И всички рейнджи да пасата на тези малки очички, които се спомват, трябва да са ви приоритетите през цялото време и в първа никой фаза не и в трябва да умира първа фаза. Никой. За 9 минутен файт беше доста добре. Или ако искаш самониме с друида. За това файт. Демич няма бе, не е до хилчка. Той хила куца, ама добре. А те умреха куца. Хила е много добре даже, човек. Хила куца, защото няма демидж за това. А, от имаме ли? Не ли имаше на... къде? В началото. Да. Да, е сега като влязаш, съпорт на някой да ма се моли. Там където бихме първия бос, малко зад него има телепорт, МПТ за телепорт. Ако не убиеш Оуру, май няма да може.
Тук ще е добре, да, ще е добре хората с меновите да си логнат на меновите, за да сега ще е момента да самонваме и така нататък. Чакай малко, и два ларок са харстовен в момента, това не е добре, де. И някой отвънка. Ще излезем на камък и ще възсумънем. Добре. Аз да ловам ли на хантера? Логни, да, Борг. Аз да ловам ли с ларок? Кек. Да ловам ли с бамбок? Забавен си. Значи, зад първия бос има три NPC-та. Ще видите групата от хора, която е застанала. Сайрис, може ли заеш навънка да съмънем, брат? Най-лявото NPC е едно женско гномче. То ви портва до стаята на императорите. Оттам пеша, с маунта мога да стигнете, или пеша също. Да стигнете до... Ако Олва не е убит, не можем. Абе, има портал, е, коти. Императорите има. Без значение дали си убил Оро или не. Моля отново всички, докато се случват тия релогваници, смяна на играчи и на герой, просто влезте в Discord и си погледнете картинката. И вижте зад кой таргет сте. Моля ви. И стоите на 10 ярда зад таргета си, на 10 ярда от всеки един играч. Нека сад да си намери малко. Съмнахме ли всички? На сам момент. Добре. Ей сега... Андро и Борг ще помагат с малките, ще усети много, така че би трябвало да е всичко наред. Повик, ще не? Пикай тук. А, да, Борг всеки би това, да. И че какво става бил? Ако още трябва ли му самон? Май не. Мегейр е в Силитус. Не знам къде е това. Меджайра къде си? Аз съм почти отпред, аз се репернах в сценариум код. Мога да намесвам малко, тази ще дотичам. Беше вече. Два часа аки от мая. Ачивмент. Добре. Тук ви оставя на порталче, момчета. Който влезни получава бонус, ме. Значи довършим и сега като на 10 минути почивка и почваме Накс, нали? Аз съм пуснал портал, брат. Директно завътре в Накс, ли? Той може да го завършим Накса до... все пак до ТБЦ-то, като го пуснат, нали? Ми ако почнем, сега би трябвало да успеем. С почивки. Всеки си вземе отпуска по един-два дни, ще го направим. Сафирон ще го направим само за... Сафирон? Михейган? Кой ще ти мога да изчакаме дигни 70-ти, леде тогава да го изчистим.
На диаманчето, на диаманчето. То портва. Ама Саферон го правим. От Тадиус тем с бъфовете на Саферони. С тия плюсовете, минусите. И всеки просто пи по един фласк петрификейшн накрая. Ако още бачка, както бачкаше до сега. Ние няма да се стезаваме с навенци гидията за време да ги унижаваме. Алекс, не на там бе, Алекс. Да, да, оправих се. Ники, как си, брат? Ники. Някакви формули от тебе и му идват по главата. Изчисляване правим, брат. Идеална окръжност, брат. Значи това е аналитична геометрия. На мен математиката ми куцаше още откакто влезам в спортното училище. Ами те затова съм влезнал в спортното. Още от тогава разбрах, че това не ми е силата. Всяка мозъчна клетка да превърнем в мускул. Аз още не мога да разбера защо поделите в спортно училище все пак учат математика. Да, и аз просто чудам. Знаеш ли какво? Аз съм бил в спортно училище и учителката по математика беше съученичка на майка от математическата гимназия, човек, и беше нещо, какво ти кажа. Аз смятах с математика примерно депендас. Да може да смятам да бъдам. Аз съм в спортно училище и пак съм учил математика. Какво ще им помогне математиката в живота, не мога да разбера. Да се сметнеш тежестите, да си имам. А? Да си, да си платиш сметката в магазина, примерно, брате. Ти от ли си? Жаба, това, който го реши, бате, получава Арглейвс с приорити. Ето са века, ти отиш в магазината, всичко ти дават, има компютър, гледаш, четеш. Да, и като обърка, като вчера сметката, и като не можеш сметниш. Е, сихте. Решахме и бъдем 450 лева на заре за една покупка. Е, да, ама той ще е богат спортист и няма пука, нали така? Вижка тресна. Като шума. Айде да играем да бием, какво е толкова? Ти в кое спортно си бил? Във Варна. Е, то далечко това е. С къс спорт? Спортна гимнастика. Ужас, значи трябва да се разбирате с Жорката. С малко ЦСКА. Разбирай се. Особено са на умисля и за пригрещане. Кой умира много тук? Кой иска се остава? Ето не мога пустиш толкова. Life Power. Никой не иска да си признае. Дай го на мен. Вие сте ми дали на мен, но аз най-много умирам и затова. Илия, къде са марките? Бе? Не знам. Не съм ги махал аз. Е, урей, чата съм ги познал малко по-надолу. Дали хората си смениха героите и така става. Ще ги кажа пак, Мишо. На Epic Crit слагаш квадрат. На теб звезда. На палава кръг. На палава кръг. И след това на Blackmoor слагаш. Слагаш луна. Simply са разпределя някъде и помежду където няма хора. Simply lead. Това е. На Blackmoor какво? На Blackmoor луна. А втора фаза се разпределяте по един Mage Hunter от двете страни надълбоко. Моля ви се. Пийте хранички, водички и всичко помежду. Ние с Калин, че фанаме по левата фаска. Умура и Епикритс трябва да са стакнати един върху друг. Шнайдер и Палава трябва да са стакнати един върху друг. И въпрос имам, IBM беше Nature Damage, който правиш, не не? Shadow. Nature. IBM е Nature. Mindflay. Нещо да, имам колбички да си ги дънна от сега. Защото преди малко ме изсипа един такова, IB ми му остави на 10%. И те с 2 минути, с 2 минути си дадат. 2 минути duration са вече. Абе, точно затова искам да я пия сега, да може да удари по-пи. Килърчо стои върху луна с двамата заедно винаги. Първа фаза. Тенка, ти си с мен, брат. Защото сме само двама. Дайте Blessing of Kings на Мегайра, моля. Няма.
Няма Kings. Некъв малък Kings, какъвто и да е. Няма малък. Не са спекнати на Kings, бе, брат. Добре. Добре, пена. Маунтвай и тръгвай. Изчаквам чай, пак. Чай да изпия на колба и то спача направя по децата. Тихо. Изчаквам ми да влезе вътре в стаята пак. Илия, дай ми марка и пи. Изчакайте! Кой има дизмаунтна, бе? Оле, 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 оле. Да, не знам кой го видя. Рейндж 10 си гледайте, рейндж 10 си гледайте. Тенка, това беше супер unlucky. Малко комбат ресен след малко. Бити, бити, пипълцат, айдентикали ти бити сега. Мишо. Бутя ли се? Насрах се, брат. Дайте пак по същия начин. Хилвайте другарчетата си. Ма какво става, майна? Защо умират толкова много хора? Защото куерчето е добро, брат. Бъди се пак, рейдваме вече 8 час. Аз... На работа ли съм или какво? След малко ще комбо треснем. Чефо. Чефо, гад. Аз ще кажа кой кого. Ще комбо тресне. Те 10 човека са умрели или? Кога умряха 10 човека? Точно 10 човека. Колко комбо тресне имаме? 10 има? 4 има. Това не е чесно. IBM след IBM е носил друго два пъти. Ито, отваря портал за тързане си коем, брат. Направо в дъртата. Не може в комбат, брат. Да ти бием ли хардстон? Да, бийте си хардстон. Да, набивайте си хардстон. Абе, какъв хардстон е сега глупости, бе? Абе, Илика, какво са мъчиме, брат, и 55 мен героя да докараме, те хората не ми се цъкат, човек. Е, Мишо, дай да вкарам, дай да го да влезнем 15 човека, горе да стоят другите скрити за тъгъл и да го убиеме, брат. Стига сега, това е смешно, не сериозно. Значи, който не знае какво да прави, стои там горе на стълбите. Ние тук влизаме 15 човека, правим фазата и те после се джойнват във втора фаза. Е, това е. Ти ли си, добре. Правим последен опит, сега, ако не стане, не стане. Имаме ли някой с DI или нещо от този? Това е демо DI, какво значение? Оф, да. И на ТБЦ ли по същия начин ще процедираме? Който не мога да направи тактиката, да стои отвън, като не, брат, на ТБЦ, да на ТБЦ ще са половината от тези хора, които са в момента в един рейд. И какво? Те тия хора ще бъдат някъде. Да, стига сега. Хората са без гиер, не знаят тактики, за пръв път са тук. Не е нужно. Дайте да пробваме още един път, като не стане. На здраве. И да почва вечерта на лафа. Лик ще влезна с приста. Това не е до пристатива, човек.
Идея на почки. Няма демидж, значи няма хил. Ще се опитаме сега последно така с по-малко хора да влезем вътре, които са го правили, защото умират от тайбим, както каза гената. Сега някой мина през мен, има зе. Значи умираме от тайбим, от хората, които не знаят, нали, без никой да бъде обвиняван. И второто нещо е, дори в първа фаза, очичките като се покажат, кастърите бият очичките. Нали, който не знае, продължават да фърчат фаерболи към боса. И тия очички, те трябва да умират. Мелетата там бият в боса. Само ще спална и това. Това е за очичките. Мижава, значи теб трябва да кълнем, ме. А, малко съм направил, извинявам се. Това е damage taken, ме. Оли го бабър. Това е tentacle, damage taken. А, добре, добре. Да, да. Да, бе, това е iBeam, бе, сори, моя грешка. Джава, извиняй, публично. Никой друг няма нужда от саман, да ме? Не. Последно опит правим, какво стане, стане. Аз, честно казвам, се учудвам, че въобще стигнахме до тук с този рейд. Беше много добре ме да пътиш. Мисля, че ще си оставим на хохоран. Точно носталогично се, иначе прогресваме отново. Ама ние трябва да сме го изкъртили този райд, бе, човек. Какво означава? Добре, обясни ми, как да сме го изкъртили с 25 човек, които са без гир в райда? И то с зелен гир. Смисъл, инспектни някой от новите хора да видиш, че с авдамънки пръстени, например. Това няма нищо общо, човек. Е, добре. Знаеш ли колко героя има, които са of the tier 3 full set? Слежи се? Колко? Които изравняват това, което другите нямат. Е, вярно, никой не може да изравни нещо, което другия го няма. Okay. Да, то, където го няма, ще умре. Човек, мен обсъжда два пъти, бима, аз умрях. Поли просто причина, че като съм фул бъфнат, съм с 4000 кръв. Удари ме едното за 3800, другото ме завали просто. Едно след друго. Еми, unlucky. На Simple Elite му случи абсолютно също. Ма не, имам предвид, че да речем хората, дето нямат гир, аз спамя техника ли ти, човек, и не мога да им направя демедж, както да речем кикто им прави за мутшот. Или там с Кейн, или с Пет, или да знам с какво им предвид, че като нямаш гир, не мога да правиш достатъчно демедж. Въпросът е, че ако другите хора, които не са с гир,